утро на всички. Казвам се Евелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за пропуснатия живот. Вчера ми се наложи да ползвам такси и за голямо мое учудване в таксито ме вози една добра женичка. Що казвам голямо мое учудване? Понеже таксито е много времеемка работа. Поне 12 часа на ден трябва да кара един човек, за да може да има някакъв сносен доход. А 12 часа на ден, това е всеки ден, защото и един ден да почива, малко трудно има на таксиметровите шофьори, общо взето да си направят сметка, така че да отделят пари, да имат повече време за почивка. Не разполагат с финансова дисциплина. Съм забелязал, че карат почти всеки ден. Много рядко почиват. Но да кажем и да имат един ден почивка. За една жена е трудно да отгледа деца. Въобще трудно е да се справи, ако е таксиметров шофьор. И аз се попитах. Интересно ми е, че жена кара такси. И тя каза, аз карам такси от 18 години. 18 години вече кара такси. А понеже 18 години са дълъг срок и ми стана интересно как е отгледала децата си, оказа се, че жената е нямала деца. И започнах да я разпитвам за живота й. Защото ми се видя много странно един човек, който от сутрин до вечер е осъден да върши нещо, да обикаля в града, да изкарва пари, при положение, че това не му е призвание, не е нещо, което го прави с някаква любов, не е защото обича да кара, не съм видял таксиметров шофьор да обича да кара и затова да се шофира. Ами хората, които съм видял, го правят, защото имат нужда да изкарат пари. Жената беше станала вече на 51 години и я попитах като малка дали имала мечти. Тя каза е да. Кой няма мечти, като малка и като голяма, обаче, за съжаление, те не могат да се сбъднат, не се сбъдват. А те мечтите няма да се сбъднат от само себе си. Мечтите могат да се сбъднат само ако правим целенасочени действия в дадената посока. Попитах е също така, обича ли да чете? Тя каза, да, обичам да чета. Кои са последните книги, които сте прочели? Ами от няколко години нямам време да чета. Което още повече затваря възможностите на един човек нещо да промени в живота си. И така в разговора останах с впечатление, че тя от тук нататък доживява живота си. Забележете, това е много тъжно. На 51 години жена, която доживява живота си, карайки такси, няма деца, никакво бъдеще, нищо интересно не очаква, от сутрин до вечер кара такси, а беше много приятна, културна, приятна. Личеше се обаче, че поради липсата на четене, тя няма визия как могат да се случат нещата в живота ѝ. И къде се получава грешката, че един човек пропуска живота си? Ами, докато сме млади, имаме огромно желание да постигнем нещо. Имаме желание, имаме мечти. Имаме желание да бъдем някаква индивидуалност, да бъдем човек, да имаме свобода. Първото нещо, което се случва е, че сме притиснати от парите, защото тя постоянно казваше, без пари не се живее. Да бе, без пари не се живее, ама ако имам пари за да съществувам, каква е разликата от това дали ще умра сега или ще умра след 50 години? Те няма никакво значение, аз съществувам, аз не живея, защото аз не правя нещата, които искам. И първото нещо, което се случва е, че един човек започва да работи за пари, а не да търси работа, която му носи удовлетворение. Първо, работейки за пари, с парите искаме да си купим нещо. Обратното, работейки нещо, в което вярваме, изпитваме удовлетворение и нямаме нужда да си купуваме нищо. Ще дам един пример с мен. Също съм го правил, аз съм казал, че винаги съм правил всички грешки. Аз съм мислил, че трябва да работя за пари или... Но поне като видя, че нещо не става и го променям. Но, преди, когато
бях започнал и аз да работя за пари, си купувах различни неща с мисълта, че те ще ми донесат някакво щастие. Щастието обаче от вещите беше много кратичко и за всяка следваща вещ то намаляваше, а времето да изкарвам пари ставаше все повече и повече, защото влизайки в този омагьосан кръг, аз нямах възможност да отида и да уча, да се развивам, да мисля нещо. Просто аз постоянно бях натоварен, че трябва да изкарвам повече и повече пари. После започвам да работя нещо, което много ми харесва и много обичам. Аз нямам нужда да харча. Имам приятели, които ме питат, добре, ти как издържаш, ти си робот. Ами всъщност на мен не ми се налага да издържам. Защо? Ами защото правя неща, в които вярвам и които въобще не ме натоварват, да ми искам още повече да ги правя. Когато човек има емоция от нещото, което прави, той може да го прави безкрайно, може да го прави 24 часа. И моите разходи са много ниски, защото на мен не ми се налага да давам пари за нищо. Защо? Ами аз нещата, които са ми най-хубави, аз изкарвам пари от тях, а нямам нужда да вкарвам. Как се е случило това? Първо се случва, когато си призная какво искам. Второ, започвам да насочвам усилия в посоката, в която искам. Искам нещо и започвам да насочвам усилия. Най-добрия ли съм в началото? Не. Искам да направя нещо добро за хората. Вярват ли ми? Ми разбира се, че не. А защо? Мисля, всеки го казва, че иска да направи нещо добро и никой не го прави. Започвам да работя в посоката. Подкрепят ли ме хората? Разбира се, че не. Аз за тях ли го правя? Отново разбира се, че не. Аз го правя за себе си. Затова не ме интересуват хората, не ме интересува околния свят какво ще си помисли, дали съм неудачник, защото имам малко пари или имам много пари. Мен единственото, което ме интересува, да намеря начин как да свърша това, което искам да свърша, това, което ме прави щастлив. И това, което ми показва, че съм си свършил нещата, е крайния резултат. Ако постигна крайния резултат с целите, които съм си поставил, ако с моята работа променям човешки живот и правя определени неща и виждам, че това се случва в действителност, това ми е награда, това най-много ме радва и ми дава стимул още повече да продължавам. И е неизчерпаем източник на енергия. Но през това време, първо, отказвам се от старата среда. Защо? Защото е ясно, че старата среда ме е довела до старото положение. Второ, започвам да чета в посоката, в която искам да се развивам. Защо? Ами защото нямам нужните знания. Ако ги имах, щях да съм ги направил нещата. Чета до тогава, докато е нужно, докато успея да изпълня моите крайни цели. До тогава чета. Може да са 5 години, 10 години, 20 години. Най-важното е да разберете, че не с времето се оправят нещата, а с научаването. Затова е хубаво един човек да съсредоточи усилия към това да научи това, което му е нужно, а не колко време ще мине или колко книги е прочел. Това е нещо, което е много важно всеки един човек да осъзнае. После започвам стъпка по стъпка да се уча. Имам нужда от система, екипи, хора, с които да работя. Идват ли хората да ми чукат на рамото да кажат, ела да се включим към твоите добри инициативи? Не. Един по един, с личен пример, с постоянство, аз си привличам правилните хора. Ето, дори вчера дойдоха едни хора във връзка с нашите действия в фондацията. Те са себе подобни хора. Хора, които правят също неща, които правим и ние. Уникални хора, с които може да направим нашия екип много по-силен. Те идват на място. Защо? Ми защото ние сме един фар, който излъчва светлина. Чрез нашите действия дълго време хората разбират, че ние не сме хора, които само говорим, а сме такива, които вършим работа. И това нещо ги привлича. Те идват при нас. Ето как започвам да събирам хората около мен. Но не мисля за тях, дали ще дойдат или няма да дойдат. Единствено си върша моите неща. Те хората сами идват, сами те намират, когато си фар, който излъчваш достатъчно светлина. И каква е разликата за повечето хора? Отиват, започват да работят. Започвайки да работят за пари, те работят и на място, в което не вярват, система, в което не вярват, правят неща, които не вярват. С всяко нещо, което правят за пари, те неусетно не разбират, че те първо започват да стават съучастници в престъпление.
какво е престъплението, загуба на живот, кражба на живот. И те са съучастници в това престъпление и със своя живот, но се чувстват съучастници. Нямат време за четене, натоварени са се от работа, ги натоварва и те трябва да се разтоварят. И тогава търсят други начини да се разтоварват, защото четенето го виждат като натоварване. Или в крайна сметка те влизат в един омагьосан кръг. Колкото повече години минават и повече време минава, толкова е по-трудно един човек да се измъкне от него. Така че, моят съвет към вас е, още от сега седнете и си направете една ревизия на мечтите. Още от сега. И моментално спрете всичко. Няма значение какво, няма значение дали имате деца, дали... Няма никакво значение. Едно време съм си мечтал най-много майка ми да бъде щастлива. Не съм искал пари, искал съм да бъде щастлива и заедно да постигнем нещо. Всеки ден виждам майки, бащи, които са тъжни. Помислете си какво причинявате на децата си. Намерете начин. Тези от вас, които искат, могат да се свържат с мен. Могат да седна да ви направя един план, с който вие може да сбъднете мечтите си. Но оттам нататък всичко зависи от вашите усилия и вашите действия. Помнете, един човек има един живот. Не заслужава да го пропилее този живот. Защото никой няма да ви награди с медал, че сте го загубили. Никой няма да оцени и за никой не го правите и на никой не помага, напротив. Той вреди на целия свят. Така че, ревизия на мечтите, спираме с работите, които ги правим за пари и започваме да следваме живота си. Още от днес. Желая приятна и успешна седмица на всички и се радвам, ако повече от вас успеят да направят тази смела крачка.